човек приятели и доколко те са истински, кой каквото да говори, става дума за... Има ли човек приятели и доколко те са истински, кой каквото да говори, става дума за... Има ли човек приятели и доколко те са истински, кой каквото да говори, става дума за... Има ли човек приятели и доколко те са истински, кой каквото да говори, става дума за... Има ли човек приятели и доколко те са истински, кой каквото да говори, става дума за... Има ли човек приятели и доколко те са... Likey